Στα χώρα ας μην τις φορές γενιακά που γλιάζεσαι δευκρίδευκα. Στα έσας μεν η αυτόν του χρυσό ας πάκω από αυτή που μου Τεκά, σιγά. Как το гледате, ще снимам от тук, защото преди видяхте, че не се виждаше точно както трябва. Спра тук така телефона и ще гледате как става там. Добре, чакайте само да отворя профил. Това е хора, да. Казвам за това. Отворя прозореца. Това. И сега. Слагам телефона тук, само да дали се вижда нещо. Тич. Дальше. Добре, само да обърна камера. Обърна се. Надявам се сега вече. Да стане. Добре, е така исках да се вижда поне. Не е така. Няма как да го сложи тук. Чакай, ще пламя тук. А тук е така. Или е тук. Чакайте. Не, е тук. Добре, хора. Оп. Ще чекам телефона. Ще пламя историята в мъч. Ора, надявам се да се вижда нещо. Така. Камерата ми никъде. Тя нагоре е. Ако е надолу, това се слъхна. Два часа не може да го се тръхна. Се вижда. Добре, надявам се, че се вижда. Да. Или знаеш какво, ще го взимам първо. Този път ще го нагласа. Става? Окей. Сега ще се задолу. В момента съм вътре. Ще цъкни вратата, майко! Дали вратата? Така. Натискам копчето. Това не е вратата. Вече не долу. Ето го хола нашия. Където снимах до преди малко. Там където е... Едва цвете. Чакайте ми е горе. Ето ползават. Видите ли цветето? Е от там. Така. Е, значи, пак приемам да се да покажа. Това е само малко чистотката. Готово. Другото има булдов, тук е малко места. Тук има деца и аз го булдов хубав. Добре, хора, само да оправя телефона. Малко е мъртво. Аз между другото трябваше да взема нещо тук, така пъ, отгоре на това инструмента. Чай, тя намира ли камък? Чай, има. Тук има един камък. Да се надявам да не свърши работа. Ами да, ще ми свърши. Със сигурност. Не, ще обърна така нагоре. Е, хора, ето. Един там ми свърши работа. Сега е точно както трябва. Сега, както гледате, се вижда супер. Ето. Ако ме чуете, то има малко движение. Там. Може да не мога да ги напълно. Но
Не, но тук няма да бих. Топката не е спаднала и доста голямо проблема. Как ще се намахам пръвка? Тъй като смука е ще лесна. Спам да няма кой да пси. Хора, тук щупиха на тия деца нещо. Така, днеска не ми върви на моя футбол, че ще отида взема топката. А, фокусирай, че ще се назе. Добре, хора, ще ви увелича малко. Защото... Ок, ще намалим, намалим, намалим. Какво се вижда в момента? Ти поляната. Така, добре. Е, хайде. Това път ще бъдем от въздух, така ще държи, само ще разихме. И трябва да се отговоря, а не да фъркнем. Така, гледайте. Чак има. Се вижда ли ония товар там? Ето това нещо тук. Фокусирай. Фокусирай. Добре, готово. От тук ще бъдем. Добре, хора, както видят, се оцели го. Ако сте видяли. Той там примеса хубава меса. О, то било така, бе. Добре, ето, така искам да гледате. А, ще купа камера. Сега да ни паме. Добре, ето така се вижда.
fez um desenho. Abia se nadeam da se ciua unesto, cat sunt tam. Caci. Et, nu stiu cum. Na, ni uțe. Hora, vezi stopcata care e? Vezi ce? Bra, sedu. И трябва да оцелем. Ако не оцелем, губим. 3, 2, 1. Да. Ce a zis-o pred vas? Uf, ce ati iau atunci mă? Băi, ha? Azi bях nici fără zi. Ești ai periclucă? Ciao, vizionă mă stii. Băi, cod-o vizionă mai topă. Taka. Siga. Știe. Cod-o prea? Имате 3 секунди да напишете в коментарите кода правя. На това е втората част, на трета част. Добре, имате 3 секунди. Така. Те започват да текат точно сега. Добре, хора. 30 секунди излязох и изтекоха. И... Сега, аз ще мисля какво правя, защото в третото видео ще правим код, где сте написали отдолу. Стой. Та. Правим 10 кръченца на 10-то. Ритъм нагоре, леко си я свалям, после пак се дигам. И се задоволя, трябва да прасна този долар. Добре, вижте, 10 кръченца. Така, показвам. 3 Добре, почна на пушал 1, 2, 3, 4 Почваме пак, като ми ги направим 1, 2, 3 Не Значи 1, 2, 3 7 8 9 10 Много
Pá. Не знаю, я сам топ. Или тут на равно месту. И жаль, ты направо. Хотела с пробера брызгата. Это что там звезда? Одна. Ну, прикольно, не надо было. Бьет, брать. Добре, почвам на ногу. Една, две, по-спокойно. И ще стане. Сега. Чека и почва. Една, две, три. Е. Една. Два съм казал, че ти направиш на това. Добре, два пъти ги направиш. Ако ги направим, ще пред камерата не съм видал. Осем, девет. Девет е много става. Добре, хора, топът бруми и главичките. Така. Едно, две, три. Правим пет пред четири шути. Вот и зверю заводился.
прекрачете, дигам свалям, две крачета, дигам чакам пам. Една, две, три, четири. Малко не дигам. Имаше штиричен хор. Ето гледа сега, сега правя пет крачета и ритъм. Нищо ме интересува. Едно, две, три, четири, пет. Дигам, свалям, така. Следто изимам. Едно, две, три, четири. Двете крачета и боле. Едно. Може да му еба. Едно. Две. Добре, хора. Това беше от мен. Аз съм Никифор SD. Се надявам този клип да ви е харесал. Насточен ви е харесал. Миналия път беше по-хубаво, само судари. Така. Сега. Може да влезете в сайта. Да. Моя сайт. Да в описанието. Да си поръчате тези стоношки на миси. И това се витам с тях. И да използвате промокода SD. Ей, се надявам всичко да е точно. И това беше от мен. Аз съм Никифор SD. И пак не забравяйте да ползвате стоношките. Да, добри са. Както гледате. Ето ги. Удобни са за носа. Връзки са. Това е гамото. Нищо. И както ви казах, ползвайте промокода SD. И се надявам да имате и вие стоношки точно като мен. Така. И така, хора. Съжалявам, че сега скачвам така. Удобно ми. И ето ме ме. Супер, ако се случи от бягане. И добре, хора, това беше от мен. Аз съм Никифор SD. И чао, довиждане на си. Надявам се този клип да ви е харесал. Абонирайте се за него, дайте лайк. И чакайте третата част. Чао, довиждане на си.